Здравейте отново! Днес едно планувано, недопланувано пътуване до един манастир ни отведе съвсем в друга посока, в едно село, от което мечтаем отдавна да посетим – Татарица. Татарица, влизаме в селото, сядаме в кръчмата, виждаме естествено героите на днешния ден. И познайте какъв разказ получаваме. Един художник, който е правил изложба в Несебър, живял е много години там, завършил е художествена академия и той е един от тези наследници на местно население, което се е пренесло през около 17 век тук в Татарица. Иван Фьорич. Ще ми разкажеш ли нещо за Татарица? Нали може да си говорим на ти? Да. Здрасти. На мен е много интересно да чуя за историята на това село. Знам, че е нещо уникално. Да, това е уникалното село в България. И тая църква е единствената. Да, много искахме да влезем също. Да. Но няма да можете, ако не е отворена за служба. Ага, така ли? Защото тя е действаща църква, но тя не е туристически обект за постоянно посещение. Там хората наистина вярват и ходят да се изповядват в староверската религия. Много мило. Това, че Петър I е направил реформите някъде около 17 век и е забранил наказаците да носят бради и да изповядват някакви западни ценности, това ги е накарало староверците да тръгнат из целия свят. Но за сега това е единственото село в България. Пък на срещния бряг в Румъния има много такива. Много такива. И всъщност какво се състои религията, че някои канони, които въвежда Петър Велики, тогава самата църква и държавата е било едно и също нещо, като управление и така. Те не са съгласявали и са тръгнали да спасят вярата си всъщност. Не себе си, а вярата. Точно така, И стигат до границите на Османската империя всъщност. Това кога се случва? Това е, значи, Петър Велики, някъде 17 век, между 1600 и 1700. Значи вашето село тук съществува от 1600-1700. Така, сега като в турски източници някъде около 1000, не знам, но в този период тогава се появяват източници. То е било населено с татари всъщност. И затова е Татарица. И турските власти просто ограничават достъпа на, как да ти кажа, в тяхната империя като варвари в кавички, на чужди религии и слагат казаците като стражи. И така, като дар им подаряват земя. Населена с татари. И татарите изчезват и така се остана Татарица. Сега това село все още е с същите тези хора, които са наследници на тези, които идват през 1700 и 800. 90% може би, или? 90%. Ние сме се претопили вече. Жените са, продължавате да са жените помежду си или не вече? Не. Това беше до някъде 1940 година, преди да дойде съветската армия. Тогава селото е било голямо, много голямо. И било възможно да се средяват родовите, обаче според каноните, старообрядските канони, попът трябва да знае девето коляно. Девето коляно, те затова не правят такива паметници
примерно каменни или железни, а дървени кръстове. Така ли? Да, и като падне кръста, да. и човек се заминава. Заминава и... историята му заминава. И историята му заминава. Обаче, преживе в църквата има едни поменици, да. които пишат рода, всеки си има едно като тефтерче. Да. Нали, откъде си, кой му е прародител, родител, така. Колко хубаво. Ти докъде знаеш твоето родословно дърво? Колко назад? Колкото е написано в тефтерчето. Докъде стига? До коя година долу-горе? 1800? Там, не. Не толкова далеч. Не толкова. Тефтерчета е нямало тук. Тогава до 9-то коляно. В една голяма книга е записано всичко. Дали всички родове. Браво. И тя изчезва. Казва, че се взели в историческия музей в София. Но не сте проверили. Да, проверявали се, те може като като антикварна ценност може да е изчезва. Възможно е. Да. Възможно е. Колко интересно. Да, и иконите са по особен начин на рисуване. Би било много интересно да видим. Гробищата как изглеждат? Къде се намират тези гробища? Гробищата са тук по кръстя, тук нагоре. Не много далеч. Не много далеч, обаче много е стремен пътя. За кола няма да стане. Да, ясно. Много е стремен. Да заобиколят. Да. И все още имате такива паметници от дърво, така се да... Има. Много интересно. И се правят. Тук има човек, който ги прави. Има много кръстове, от дърво още стоят. Има и паметници. Но има вече по българини такива, нали, които пак са с... Те са... Видяхте ли кръста какъв е? Да, видях. С 3 пресечки. Да. Значи това е едната пресечка, най-горната е за главата на Христос, ръцете и краката. А долното е за краката, фактически. Да, и наклона е... Защо е наклонена? Защото, значи, Исус Христос, като са го разпнали, той е бил с още двама разбойници там. И един се е молил за спасението на духа, а другия за спасението на тялото. Да. И сега, нали, това е наклонена, самата пресечка е наклонена към той, който се нали, молил за спасението на духа. Колко интересно. Да. И така. Мога ли да задам един друг личен въпрос? Да. Вие как смятате вашата идентичност? Как се чувствате? Как се определите? Сега, те са тръгнали от различни области. Да. От казашките степи там на Дон, през Украйна, през запорожските казаци и така нататък. То не е станало за... Да, не е за един ден, така, и дълъг процес. Този език, който е дошъл тук, всъщност не е нито украински, нито руски, нали, и така. Да. И затова нали, почти всички се определят като руснаци. Да. Нали, но казаците по принцип са една отделна прослойка в Руската империя. Да. И някои се определят като казаци. Да. А вие как се определят? Аз като руснак. Като руснак? Да. А какъв език говорите помежду си? Сега говорите само български или? На ония, който се е запазил. Добре, разкажете нещо. Не може. Той не се отличава кой? От българския. Не от българския. От руския. От руския, да. Така ли? Но стар руски. Има украински думи, но значи с престоя си тук в нашия език нахлуват такива... Български думи. Да, това е съвсем нормално. На всеки, който говори два езика. Има турцизми. Да, разбира се. И така нататък. Добре, така 2 изречения да ми кажете за вашето семейство на вашия език. Аз живея сам, тъй че нямам какво да кажа. Нямаш какво да кажеш. Добре. Нека се пак да чуем езика. Просто да скажете за един хубав ден, нали? Днеска времето е хубаво. Ненче браво и ден. Да. Ненче браво и ден. Ненче браво и ден. Да.
Това вместо сегодня да го кажа. Да, сегодня. Нънче, това е стар руски, да. Да. Скажите что-то другое, пожалуйста. Что? Скажите что-то другое. Скажите об истории этой идеи. Да, это очень сложно. Не за вином это говорим. Ето край Варна. Това на село се казва Има Козашко, свещеник от Молдова сега доведоха свещеник. Той мисля, че там, който беше титуляра почина. Той, значи, това село всъщност е разновидност на староверците. Те нямат поп. Техният главен свещенослужител е дякон. Те поп не признават. Да, вярно, че те дякон го наричат. Да. А вие имате ли поп? Вие имате поп? Да, ние имаме поп. Една подробност. Ние сме към румънската епархия. Така ли? Да. Може би при пътуването сте стигнали до там и нещо са се съюзили, или? То там водните прегради, Да. много едва ли са били прегради, но там са установили повечето. Да. Нали, Може ли да задам един въпрос за традициите ви? Какви традиции са много специфични за този район? Всички традиции, примерно сборови и така нататък, се провеждат в църквата. Да. Църквата се казва Покров Богородичен. Да. На този ден се събират хората в църквата и правят един вид, айде да го кажем, толкова българската дума Курбан. Да. Да. Ние ходихме на тази църква, там Покров Богородичен, беше затворено. Това е манастира. Манастира, да. Това е съвсем друго там. Свързан ли с вас? Не. Няма нищо. Не. Той си е български манастир. Да. И така. А хората тук с какво са занимавали? Дали сами са си работили отделно, като отделно село, всичко са си развивали сами? Покрай тая велика река, с какво могат да се занимават? Щом са се посъдили. Основно с рибарство и с някакъв експорт и внасяне, продаване, търговия, може би. Така, понеже има блата наоколо, има особен вид тръстика, така и други обилни растения, от които са правили рогозки. Да. Те цяла зима, последствие са им дали земя, земеделска, колкото да са прехранват. Не големи части, но все пак са им дали. Да. Но основно тук през зима, цяла зима са виели рогозки, са така ли всъщност. Жените с това са се занимавали. Моля? Жените с това са се занимавали зимата. Да. През зимата така. И пък целогодишно с риболов, естествено. Да. А сега тук има ли някакво занаятчийство запазено? Или не вече? Не. Това са много години. Да. Ние сме последните мохикани вече. Колко сте последните мохикани на брой? На броечите. Те могат да се преброят на пръсти, които са... Такива кореняци? Да. Така ли? Да. А вече има смесено население, защото съм чувала, че тук... Има, предимно е смесено. Така ли? Правили ли са хора тук във вашия район такова изследване на гените? ДНК, такова изследване. На гените? На гените, за да знаят връзката къде стига. Нуклеиновата киселина, да. Не, няма такива, които са си правили. Има ли някъде историята написана на това село? Имало е в тая книга. В тази книга, която е изчезнала. Да. Никой не е търсил и вие мислите, че се намира там в София? Ние не мислим, тя просто е изчезнала. Какво да мислим? Все пак някой е взимал, нали? Да, взимал. Дано да е запазена някъде. Партийните функционери на времето, просто някой е подарил там на някой си. Дано да е запазена някъде. Дано да излезе някога. София, да. Да, дано да излезе наяве, ще бъде интересно. С кожена подвързия, нали, така и така. Откъде знаете, кой ви казва? Те повечето книги са такива. Вътре. Да. Вие ходите ли на църква? Не, аз не ходя. Не ходите. Не ходя, понеже малко съм по-друго настроение спрямо свещениците. Добре, благодаря. Много интересно. Спрямо вярата, да. Да. Но свещениците...
малко така, те са малко така, гледат, демат парички и сам там и така. Коледа, кога празнувате, на 6 или на 25? Ние на 25. Ние сме, значи, 13 дена след... 13 януари, там януари се празнува. Да. 7 януари. 7 януари. Да, на циганската Коледа. Да. Не, то... Банго Васил. Ние също би трябвало да Банго Васил, да. Банго Васил, да. Мерси много. И се подиграва сега. Ви стиганите сте. Много интересно, много интересно. Много благодаря за времето. Много благодаря за този разговор. Служители. Сега, Айдемир е най-голямото село като население в България. Да. Сега някакво Селановци или какво уж го биела по жители, но не регистрирано пък. Да. Тие, които живеят в нашето село, на времето е било 8000. 8000 цели Айдемир. А тук, нали, самия квартал, който сме станали Татарица, рад колко да има? Едно 300 дали има, дали няма? Не, повече. Повече ли? 500. 500. Да. Благодаря. Никой няма да ги изгоним. Да. Сега преди малко нали, Адание Пасхи. Адание значи прощаване с Велик ден. 40 дена след Велик ден. И така, и такива... Как се казвате вие? Как се казвате? Аз се казвам Иван Федоров. О, съвсем с руското име. Да, благодаря. Благодаря много. Как се... Смисъл. Я кажи го пак, бе. Карчитура е. Така. Значи, майка ми българка, баща ми казак. може... Ми тук родом. Да, много интересно. Майка ми от Ситово. Йорданка се казва. Не, бе, баща ти. Теренти, Теренти? Да. Тук са много интересни сега, имената. ако минавате по край гробище, има един кръст голям. Да. Там ще го видите. Да. Трябва да се отбиете. Има един... ако искат да го снимат. Да. Има един голям кръст. Той е висок 2 метра. След камерите отлясно. Да. Ако искате... Какво име най-вече? Палагея, защото хъкото, българската артикулация не може да го каже това х. Кажете хорът. Хорът. Хорът? Не хорът, хорът. Хорът? Да, между г и х. Хорът. Хорът. Не може, не може. Да. И така. Нали, това е останало още от едно време. Сега го употребяват украинците. Да. При тях е останал староруски език. Нали, оттам е тръгнала голямата Рус. Когато слушате украинска реч, вие разбирате? Не. Те взеха много заемки от полския и много така напомня полски език. Така, но има част от украинците, които говорят полуукраински и полуруски. Да. А има част, за която се борят там или се бият по-скоро, те са рускоговорящи. Да. Говорят си руски. И така. Други имена. Говорихме за имената на Пелагея Прасковия. Прасковия, като Праскова. Да, Прасковия. На български Парашкева. Парашкева. Да. Така. Не Елизавета, а Лисавета. Лисавета, да. Такова, още коя бабка? Матриона. Матриона, да. Матриона, Марфа. Много добре. Марфа, това Марфа. Още ако сте чели Чехов, има много така неща с Марфа свързани. Да. Дуня. Дуня. От Евдокия Дуня. Дуня. Евдокия Дуня. Шортен. Колина.
Колина. От Николина, може би. Не, Николина. Не, Николина. Колина, да. Сега от българските не Никола, Микола. Микола. Микола, да. Микола. Да, Микола. Не Дионисий, ами Диванисий. Диванисий, нали. Тук... имало и Сафрони, имало Артамон. Че не мога да се сетя сега. Да, много интересни, различни. Различни. И така. Благодаря. А вие пътували ли сте, ходили ли сте там из родните земи, из казашката област? Ходил съм след идването на Червената армия, някои са върнали с нея там да живеят. Да. Един от тях е Чичоби. Съм ходил на гости там. Да. Но аз говоря на нашия език. Украинците му се свързват, защо говоря на нашия език, а не на украински. И така, едни такива езически, не езически, езикови. Така става. Да, езикови. 4 години в университета съм рисувал с голо тяло. Сега са завързани очи, може да ви рисувам по женско тяло. Сега тя ма базикат сега. Има ли модели достатъчно в селото? Има. Има модели. А сега рисувате ли? Сега малко по-рядко. Защо? Защо? Защото... Банка се казва, като доди музата. Не картините просто трябва да се продават. Да. Обаче като няма продажба, аз ще ходя да режа музея, например. Да, така е. Художествено управление на лозови масиви. Артиста си артист навсякъде. Питат ма кой работеше, аз им казвам. Художествено управление на лозови масиви, да. Се помнете това. Детилите ви у вас ли са или са някъде в някоя... Не, в Несевър са. В Несевър. Да ги търси под вашето име. Как беше? Под името на артистично име? Артистичното име е Фьорич. Нали, от Фьодорович. Фьорич. Така се подписал на картините. Да. Благодаря. Благодаря. Идва за служба от Румъния или тук живее? Не разбрах. Идва за служба от Румъния. Там има тя. Защото има много такива пасторство е голямо и като дойдат и много свещи палят. Тук няма кой. Седнали свичките тук. Все безверни са. И затова идва само на големите празници. А тук има едно момче, той е студент във Варна. Константин се казва. Да. Той би кампаната. Ето, ние ли се води дякон, какво беше? Не знам сега какво е. Дяк. Дяк. Да. Просто дякон трябва да няма. Да. Тук прото няма такива. Ето самостоятелна изложба на Иван Фьорич в Несебър. Ти пък го намери сега. Ето. Намерихме. Красек, заминаваш. Намерихме картините. Самостоятелна изложба, талантливия художник Иван Фьорич. Край. Дружеството. Леле, с кого сме се запознали? Леле! Бай-бай, си. Само няма нито една картина, за съжаление. Ще изровим. Тук нямате ли някоя картина да ни покажете? Не, няма. Няма, тук малко така... Няма пазар. Настроен в друга, да. Лозови масиви. Лозови, да, управление на лозови масиви. И на чепките. Да, и я показах... Изложбата я показах в Несебър и той, който откриваше, не знам дали Иван Фьорич знае, че рибата е библейско същество. Тя идва да... И аз се... Знае. Да. Иван Фьорич, много благодаря. Много благодаря за времето. Имате късмет. Родени под щастлива звезда.
Шумел кабыш, деревья гнулись, ай, ночка темная была. Одна возлюбленная пора всю ночь гуляла до утра. Стоп. Браво! Любопытствуйте это. Спаси Христос. Не се казват спасибо. Спаси Христос. Това е тук. Спаси Христос. Благодаря на Христос. Да, благодаря ви, момчета. Благодаря много за времето. Много ни беше интересно. Ще дойда. Живи здрави! Ще бъда. Ще се интересува.